Здравейте, поздравители, все се обърквам. В този клип, в този клип ще бием Херобрайн, защото той е някакъв изрод, който иска да убие целия ни свят. Който знае историята, браво. Така. Сега, това е мод, да кажа само. Мод. Да се нахраня бързо. Приготвил съм си диамантени неща, обаче не съм джанти, тя забрави да си ги джантна. Така, ще на едно място, ма какво ще направим, да не знам. Сам изпускаше светкавици, пуснаме от много високо, не от високо, просто е така, някак се скочи по-нависоко. Тези табелки са от преди, когато бях на креатив, тук на това. Понеже мода не е чак толкова малко е бъгнат дип, защото вместо да има някой да си, някаква овца или нещо, крава да се минава и да има бели очи, то е черно, цялото е черно просто и това означава, че е на Херобрайн, мисля да или е бързото някакъв бъг. Нямам си някой да представям. Айде бе, Херобрайн. Да, аз започнах да снимам и сега този тъп Херобрайн не иска да ми направи нищо ми. Елах ти тъпия Херобрайн. Добре, той Херобрайн не съществува. Ночи дори да съществува, Херобрайн не би трябвало да съществува. Това може да е само легенда. Там мисля, че Херобрайн няма къде да не се появи зад гърба. Но така мисля да, защото не знам и аз. Аре, Херобрайн, сега като се стъмни, ще видим дали нещо може да направи. Остатичка. Ей, Херобрайн, дразнате на гроба ти, кефта се на гроба ти. Дах ти готина гроб. Ооо, лали. Сега ще изякам върху него. Абе, мангал. Сега ще се изякам, още че не съм се изякал. После се избърша от твоя огън. Айде сега. И сега се избърша. Е така, майре. Боби, хайде да излезеш с нас, всички ще излезем. Какво? Ето хора, току-що искаше да полета, обаче благодарение на това дърво нямаше как. Този човек, който влезе, беше майка ми. Да. Ей. Яш ми газа. Не бе! Зомби, казват да не ядеш газа, не главата. Аре бе, Херобрайн. Аре, то с Херобрайн проститутка ли е? Абе, я пускаме едно харти и веднага ми прави неща. Да видим дали ще оцелеме и дали ще го убиеме. Спрете да ми се мяткат като мръсните капанари. Това мъткивото ми айтъм, с което е тъпно. Ох, мърси. Night Hell. Holy shit! Ох, мале! Понече това са пигмени. Ама има и зомби. Беги, сега искам тази броня. Не, искам. Стига си мъдра, ей, пера. Добре, сега. Не май прекалих. Психопати, бе! Този диамант е... такова да е. Мале, беге. Не трябваше да го удрям тоя, е. Ох, аз се не ме следят, нали? Да. Как да не ме следят, бе? Си 200 компания, аре мейте са! Сега ще умре. Ау! Извинете, хора. Но задължително ще ми трябва хел.
Абе, Не. Аз взема такова. сега какво беше това? Не. Нищо не видях. Не може да му цели. Как му цели в... Мина на косъм. Ох, що се завърти така. Сега едно място. Ох, бе, как му цели, бе? Какво? Вил това? Какъв е вил, бе? И това е злодей. Аре, добре, аз да убивам, защото... Може да се броня. Може да цели, това ми се струва. Ти не изобщо не ме целиш, а пък как ме... Тази броня, бе. Ох, мале, чак да те верна. Ама не е диамантена. Я да видим. Ще имам две каски, бе. What the hell? Да, зомбите да уби. Тап-тарап-тарап. Никой не може да ме хване. Добре, може да хване. Чао. Може да сега да ме хванете. Сега да ме хванете. Не можете. О, какво направи път? Умирам през гроба ти! Да, той обича да умира, тайде. Не, мазафака! Умирам! Хил! Боже, поне. Ще да умра. Ето това изобщо Хилобрай не ми го направи. Заради това направих хел, иначе нямаше да го правя. Не знам дали интрото ви харесва. Напишете в коментарите дали интрото ви харесва. И ако не ви харесва, ми кажете как да го направя. Окей, прекалих. Разбрах, че съм прекалил. Така ще се заби куру с такова Ох, сега пък нещо ме удари. Ох! Ще е Херобрайн. Ето. Какво бе това? Holy shit! Хора, ще умрем. Yes! Не умрях. Грамотевицата не ме оцели. Бахти късмет. Хора, как не умрях? Окей, това беше доста странно как не умряхме. Защо ни прави трикове, Много ги измисля. Ще ти ми трябва на... Крипър, сериозно. Крипър! Че? Сега какво направихте, бе? Добре, още си Херобрайн в играта. Май. Ако не е в играта, ще ви убия крипъри такива.
Аз знам, че седа до спална му, няма представа. Пич, пич, какво ти става, бе? Пич, какво ти стана, бе? Пич! Ти не знам. Аха. Няма да ставаш дневник. Сега аз трябва да убия скелета и зомбито. Скелета може да умре на това, обаче зомбито задължително. Как? Аз не съм те оцелвал, бе, човек. Оня скелет там да оцели. Мармалата оцели. Хора, бъгна, тръгна. It's a drama party. Така се убива скелет по най-добрия начин. Това май добре да се тръгна. Добре. Това беше виновни крипарите, така че обвинявайте тях, а не мен. Добре, днес ви харесал, лайквайте, абонирайте се, не знам какво друго да давате и до виждане.